И коста хора, аз съм читъра и сега ще играем малко Майнкрафт оцеляване. Оцеляването ще ни се казва Professional Survival. Пускаме го на Survival. Професионално оцеляване. Отново професионалните. И да, смених си скина. Сега ще ви покажа. Бъде да чувате малко излишни шумове. Ето го новия ми скин на Deadpool. Окей, както винаги с първото нещо в Майнкрафт е дървото. Мисля, че ще започна една нова поредица на Gotham City. Не е пълно точно, ама пак с тимове, като CS, само че вместо тези работи участват хората от Батман. Моите чуете излични филмове. Съжалявам, че може да ме чувате малко по-тихо, защото се прибрах от училище току-що и съм като пребит. Ето, мисля, че толкова дърва ще ни е достатъчно. Даже мисля, че ще е прекалено достатъчно. Това се зареби с степенето на дървета. Окей, точно 64. Съм да намерим място. Ето тук. Я не его. И да, в описанието ми кажете за нов скрин рекорде. Пишете, понеже съм снимал за сега с два. Единият е шоу, а другият сега, в който снимаме скрин рекорде Pro. Окей. Мисля, че следващия епизод, че вече ще се свършим къща. Същата пещера няма да занимавам да справя с мините. И все пак трябва да изпълня след World-а. Че не знам дали се опитам, ама ако искате ми кажете програма за стримове, защото може да ми потребва някой ден. Мисля при 100 сабскрайба да направя един стрим специално за вас. И да.
DK сколько утоплите то. И да искам да питам на коя игра да почна да снимам поредичка. Първата е The Walking Dead, а втората е не The Walking Dead, а нова. Тя някъде като CS с дълга история, а другата е Modern Combat 5 Black Ops. Това е играта. Не само Майнкрафт, защото все пак Майнкрафт не само по едно време ще ми умра, за да си имаме почна някоя игра. Да, между хора игрите в неделя. Да, това е нова поредица също. Само да ви предупредя, че ще снимам на Ice. Нищо вече съм снимал. Това не беше хорор гейм в неделя. В неделя. В събота е рандом гейма. Окей. Искам да къщата ми е близо до пещера, защото там ще набирам много неща. И на планина или на пещера. И да не е за лолипоп, също и за киткат или за сандвич, а да е за джелито. При рандом гейма в събота ще снимам на Yu-Gi-Oh! Ама тая оригиналката не е Yu-Gi-Oh! Бам, там как се казва там. Таки викат. Не знам, ама стария там ще ни е мястото. Тук ще ни е мястото, само трябва да се разчисти. Тук ще ми е мястото. Тук ще ми е мястото, защото има пещера. Също като оцеляването в миналото оцеляване, което старих и още съжалявам, че го изтарих много и то. Окей, тук смятам да поставя един крафтинг тейбъл. Окей, едно легло.
Добре? Снимам. И окей, ето това ще ни е къщата, само че тук ще има по един дъб. Окей. Да се разтовариме малко, защото не е много съм се товари. И смятам вече крайно сега да си направя печка и да пусна да се пекат паржолите. И смятам да прислушам клипа. Окей. И вместо да прави поредица на CS 1.6, ама не знам, мисля. Защо ми се е бъгнало? Защо ми се е бъгнало за паржолите? Това смятам да е за край на този клип. Абонирайте се и правете какво си искате. Запознайте за 100 слаба. Старим в... Не знам къде ще правя стирима. Довиждане.